Здравейте, приятели! В днешното образователно видео ще ви покажа как се укрепва товар и как се връзват колани. Ще товариме земя, тежи, само да видите за каква кал става въпрос. За съжаление, приятели, не всичко е цветя и рози. И ако някой ви каже, че товари и разтоварва само на широки, чисти места, рампи, не му вярвайте. Трябва да знаете, че има ги и тези моменти. Върлят се колани, брезенти, особено като вали дъжд. Ставате на прасета, но това е положението. Сега ще натоваря и ще снимам после укрепването. Предварително само искам да се извиня за отвратителния звук, който ще е след малко, тъй като ще снимам ето с това. И понеже ми трябва двете ръце, трябва камерата да ми е на главата. Та камера миналата година купувах, като ходих на Турция. И тогава снимаше перфектно. Звук, картина, всичко беше наред. Снимах под вода, над вода, във въздуха, че из парашут скачах и си беше окей. От тогава не съм я ползвал и вчера реших да пробвам, да видя какво става. Сложих и нова карта. Звука е леко отвратителна. Не знам какво и стана. Ще купа друга, но сега за сега. Извинявам се още веднъж, надявам се да ме изтърпите. Вече сме с камерата, приятели. И много силно се надявам да виждате и да чувате. Така, аз натоварих и вързах вече повечето колани, т.е. всичките. Сега просто ще вържа два, само за да ви покажа как се прави. От тези колани ще сложа два. Сега ще видите в ремаркето тези английските боклуци, които не стават за нищо, но като няма други, връзваме ги тях. Палетата са ниски, няма да е много тежко, така че вършат работа. Ето ги тези колани. Това, ако питате мене, не държи нищо, ама так, тъй като по-лесно става връзването докато ме товарят, затова съм ги вързал всичките. И сега ще сложа два, само да ви покажа как се прави. Така, обърнете сега внимание, това е неправилно прибрана трещотка. Тази е правилно прибрана. В смисъл не, че е проблем, просто като е така отворена, пълните си мястото, ами така вижте колко по-добре изглежда. Така, тук обърнете внимание сега. Това е неправилно намотан колан. Неправилно. Какво имам предвид? Куката, когато е отвътре, аз сега няма как да го закача и да го прехвърля от другата страна. Трябва да го размотая целия. И тогава да сложа куката, тъй като тези ушета тук, виждате тук където съм го сложил, на средата на палето е. Обаче в този случай, като го сложа тук колана, той няма да държи нищо, в смисъл на средата няма да има нищо. Както и тук. Затова аз ще го сложа тук отдолу на шасито. Така че ако тези ушета ви се разминават, които по принцип трябва колана да е на тях, надявам се да виждате, ако се разминава, мога го вържете на шасито. Сега ще го вържа тук, тъй като тук така или иначе вече имам колан, ще ги прехвърля малко на кръст. И сега виждате какво се получава. Колана е размотан и става едно цяло нищо. Трябва да се катерите горе, че да го прехвърляте от другата страна. Така, това е
правилно намотан колан. Надявам се, че разбирате защо е правилно намотан. Така, сега като съм сложил куката на ушето, цялата ролка я хвърлям и тя прехвърля от другата страна палетата. Така, обърнете внимание сега преди да го хвърля. Така, сега ще го размотая и ще ви покажа как се навива, за да може да го знаете и това преди да съм го прехвърлил оттатъка. Виждате, че колана има, от едната страна има тези черни чертички, от другата страна няма. По-късно ще видите защо са тези чертички или как аз се ориентирам спрямо от тях. Намотавате го с чистата страна навътре, т.е. черните чертички да останат отгоре. По-стегнато, по-стегнато, колко е по-стегнат колана, толкова е по-добре. Много се надявам да се вижда, тъй като аз в момента не виждам къде снима камерата. Духа и вятър, и звука, и изобщо... Те са има, продават се едни намотвачки на колани, само цък-цък-цък и той се намотава, много е готино. Ама... Днеска хвърлям тука два колана, не ми трябва. Пак повтарям, аз сега ще ги сложа, този видях така да го сложих тука, този ще го сложа тука, защото тука вече има в средата. Тези английски буклуци уж държат, ама уж. Между другото имайте предвид, че тези колани са изключително здрави. И хубаво е, винаги връзвайте си товара, особено първо, че е за ваша безопасност и второ, глобите са солени, особено в Германия. Винаги, ако имате възможност, връзвайте. Така, слагам го на куката и сега виждате как цялата топка я прехвърлям от другата страна. Така, нека отидем сега оттатъка да ви покажа как се слагат и трещотките. Това не го хвърлих много добре, защото дясната ръка все още ми е малко болна. Така, опъвате го. Сега виждате, черните черти са отвънка. От чистата страна остава вътре. Сега ще видите защо. Така, взимате трещотката срещу куката. Слагате колана винаги срещу куката. Тук сега виждате този отвор. Няма, така че аз ще я навия малко, за да ми дойде точно срещу мене. Хващате края на колана. Ей, че той пък, тоя колан 20 метра. Така, черните черти отгоре срещу куката. Надявам се да се вижда добре. Вкарвате го в отвора, издърпвате го целия. И слагате куката на трещотката на ушето. Мале каква е кал. Така, виждате сега как ето това е правилно сложен колан. Защото черните черти, ако не ги вкарате по този начин и колана отгоре не мине по този начин, ще се получи нещо е такова. Разбирате ли? Не че е проблем, но според мен е така, не е много красиво. Така, издърпвате колана до край, да го пънете тука. Ушето, задържате с пръс, надолу виждате ето тези зъбни колела, как са надолу. Нагоре колана стяга. Когато трещотката отива надолу, не прави нищо. Когато отива нагоре, виждате как започва да намотава. Стягате колкото можете. И това е. Остатъка от колана я мяткате или на върху палето, или ето тук отдолу ще е умушна. Това е, приятели, правилно сложен колан. Сега нека само да сложа и тези. Тук от тези английските буклуци ще вържа накрая два на кръс, защото малко, не малко, ами много се заяждат за тази работа. Така че...
тъкмо ще видите как се слагат и те. Виждате как са отгоре на релси. Просто слиза и държи палето уж настрани. Но това само в Англия са тия буклуци. Опъваме го. Слагаме го на шасито и го заключваме. Сега, не че това нещо ще държи, обаче като ме спрат, чекай, я виж какво става тук, аз имам колан, не мога да ме бутнат. Така, слагаме го и този, така от високо от ремаркето, никога не скачайте, не ме гледайте какво правя. Как имаше една приказка, дедо попе, какво беше? Не ме гледай, чедо, какво правя, слушай ме, какво ти говоря. Така. Сега, за да не се получи това нещо, виждате как тук черните черти ги няма, значи се е навил някъде. И това защо не го погледнах по-рано? Виждате къде се е навил. И сега като го стегна, тук става усукване и на мен лично това не ми харесва. Хай се си мисля, че здравината малко или много отпада. Така, приятели, сега колана виждате, че е равен. Пак повтарям. Срещу куката. Срещу куката. Тук сега, понеже виждате, отворя малко по-надолу, аз ще си го нагласа да е точно срещу мене, за да ми е по-лесно. Сега само да го сложа и ще ви покажа как се откопчават след това коланите. Така, аз няма сега да го връзвам на ушето, само малко ще го... Така, примерно, вие вече сте пристигнали, трябва да сваляте коланите. Виждате, че щотката, тя е прибрана, тук е заключила. Всичко, което трябва да направите, е да бутнете това надолу, за да отключи, и я дигате нагоре, държейки ето това нещо. Това освобождава зъбните колела. Дигате го нагоре, колана штраква. Виждате тук, ето това нещо държи зъбните колела. Ето по този начин. И той няма как да се охлаби. Тук виждате, че се удебелява самата трещотка и като го бутнете, това го избутва надолу. И следователно дърпате и колана вече е свободен. Намотавате както ви го казах, прибирате трещотката както ви показах и вие сте хората. Сега го слагам това, за да не става много дълго, намотавате колкото можете. Имало е случай с товари, тежки товари, коланите сме ги стягали с една штанга. Само да ви покажа от тази страна тук, едни агли, за какво служат тези агли. А пък сега ще е затворено. Така, да ви покажа, ето тези агли. За какво служат и кога се слагат. Тези агли, приятели, аз трябваше да ви го покажа преди да сложа колана, но ако карате примерно кашони и не трябва да ги мачкате, нещо чупливо, слагат се тези агли ето тук и колана минава отгоре. Така, площа е много по-голяма и на така и на така и не позволява стоката да се мачка. Слага се под колана, т.е. колана се слага отгоре. Примерно, представете си, че това ви е кашона, вие го слагате ето така. От тук минава колана, ето по този начин, и съответно не мачкате стоката. Това е, приятели, надявам се да ви е харесало. Приключвам сега, за да не става много дълго. Ще направя друго видео и как се отваря брезента. Така, приятели, аз съм готов. Затворих брезента и съм готов за тръгване.
Надявам се видеото ви е харесало. Е, сега в момента го гледам. Ми, какво да кажа, отново се извинявам за звука. Не е много лош, но не е и от най-добрите. Не е такъв какъвто трябва да бъде. Така че надявам се поне информацията, която ви дадох, да компенсира звука. Ако ви е харесало видеото, приятели, ударете един лайк, абонирайте се с камбанка, да не изпуснете новите видеа, които ще правя образователни. Ще има още много такива. Надявам се наистина да са ви полезни. Пишете долу в коментарите какво искате да видите още в тези видеа и ще ги правим. Чао, приятели!